Здравей, красива душа! Добре дошъл в това видео за водена медитация. Предлагам ти да го слушаш докато се гримираш, правиш си скинкер рутината или го слушаш на заден фон докато се къпеш. Както се чувстваш най-комфортно. Можеш само да слушаш или да повтаряш на ум или на глас тези утвърждения. Хайде да започваме. Знам коя съм и силата, която държа вътре в мен. Моето присъствие е магнетично. Аз съм изключително красива. Аз заслужавам да живея живота на мечтите си. Мога да се справя с абсолютно всичко по пътя ми. Моята увереност расте с всеки изминал ден. Аз съм уверена, интелигентна и успешна. Моето тяло е красиво и уникално. Знам, че съм ценна и всички ме третират като такава. Заслужавам да обичам себе си. Прекрасни неща постоянно идват в живота ми. В силата си съм. Постоянно привличам възможности, които създават повече богатство. Блестя отвътре навън. Вярвам в себе си. Взимам само решения, които облагодетелстват мен. Единственото одобрение, от което се нуждая, е моето собствено. Вярвам в себе си. Тук съм само и единствено, за да впечатля себе си. Аз съм мечтаната ми жена, живееща в мечтаната ми реалност. Аз заслужавам всичко, което желая. Аз съм магнит за благослови, чудеса и красота. Енергията ми е неустоима. Аз съм божествена красота. Знам стойността си и не се задоволявам с нищо по-малко. Откривам нови нива на вътрешна увереност с всеки изминал ден. Присъствието ми е магнетично. Осъзнавам колко съм силна. Изглеждам силна през цялото време. Ако мислите ми са насочени към нещо, аз го постигам. Аз заслужавам най-добрия живот и сега съм готова да го приема. Никога не могат да ми се наситят. Всичко, което искам, го получавам. Постоянно привличам възможности, които увеличават богатството ми. Всичко, което искам, иска мен. Аз не преследвам, аз привличам. Аз съм приоритет. Винаги изглеждам красива, без дори да се старая.
Искам най-доброто и го получавам. Красотата ми е неизмерима. Всичко, което искам, се случва, защото така съм казала. Енергията ми е изключително привлекателна. Хората са обсебени от мен и от личността ми. Увереността ми е неподправена. Осветявам всяка стая, в която вляза. Винаги всичко се случва в моя полза. Аз искам и получавам. Правя мястото по-ценно, само като стъпя в него. Заслужавам най-добрия живот и сега съм готова да го приема.